Семинар обновяване на ума. Шеста част. Говорител Кари Блейк. Добре, нека да вземем местата си. Добре, нека да отговорим на въпрос. Защо дъщеря ви трябваше да отиде в болница? Възкресението на мъртвите не е ли по-силно от изцелението с вяра? Versuche mich gerade zu erinnern, wie alt genau ich war, als das geschah. Тогава не можех да си спомня на колко години бях, на 28, 29, 1989 година. Това се случи преди да знаем всичко това, което учим сега. Когато тя беше възкресена, тя не трябваше да ходи в болницата. Но ние просто не знаехме какво друго да направим. Нашето желание е да стане така, както искаме да стане. Но не се случва. Когато дъщеря ми беше възкресена, тя се върна от мъртвите. Когато я водихме към болницата, тя плачеше, защото ръцете я боляха. Бяха счупени и двете й китки, и дясното й коляно беше също счупено. Ние не знаехме тези неща, че са счупени. Много хора ми питат, защо Бог не изцели всичко? Но ние не го помолихме за това. Ние казахме, тя ще живее и няма да умре. Когато започнах, бях много специфичен. И за мен това беше много важно в този момент. Тя да живее и да не умре. Когато започнах да се моля в началото, бях много специфичен. Молех си за всяка болест по-отделно. Ако ми кажете, че има три различни болести, за трите различни болести ще се моля по-отделно. И ти ще се изцелиш от трите. Хората ми казваха, проблема, за който трябваше да се моля, за това се молех и те се изцелявах. Но някои не ми казваха всичко, а други не знаеха за някои болести. Те си казваха, о, това не е чак толкова тежко, мога да живея с това. И така, ние видяхме, че хората се изцеляват за нещата, за които се молихме. И не получаваха изцеление за нещата, за които не ни казваха. Така че аз започнах да виждам това. Започнах да питам Бог, добре, а как Исус го правиш? Вместо да се фокусираме върху индивидуалните проблеми,
Научихме се, че когато служим с изцеление, просто освобождаваме живот в този човек. Хващам ги за ръцете и казвам: бъди изцелен, от глава до пети. В името на Исус Христос. И те се изцеляваха от всичко, което имаха, без да ми казват. Защото получавах това, което искам. След това разбрах, че аз просто мога да покрия всичко, цялото тяло, а не някои индивидуални болести. Някой може да се изцели от рак, а да умре, например, от удар, защото Бог знае неща, които вие не знаете. И когато направят аутопсия, ще видят, че не е имало рак вече. Но заради това, че не са споменали, че има проблеми със сърцето. Затова казваме: бъди изцелен от глава до пети. Това включва всичко. За нещата, които знаеш, и за нещата, които не знаеш. Защото Бог знае за работи, които дори и вие самите не знаете. И така вие разбирате колко голям е Бог, колко много по-голям е, отколкото си мислим. Нека сега да обърнем внимание на ръководството, но аз искам да наблегна на това. Някои хора вярват на определени доктрини, но винаги има стихове от Библията, които не съвпадат с тази доктрина. Какво имам предвид? Някои хора вярват на определени доктрини, но винаги има стихове от Библията, които не съвпадат с тази доктрина. Нека да направим така, да ви дам един бърз пример. Например, в Марк 16 глава. Знаете какво се случи? Исус се появява на учениците си след Възкресението и на тях им казва в стих 15: идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяка твар. Тези, които повярват и се кръстят, ще бъдат спасени. Тези, които не повярват, ще бъдат осъдени. И тези знамения ще предложават повярвалите в Мое име. Повярвалите в Мое име бесове ще изгонват, нови езици ще говорят, змии ще хващат, а ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди. На болни ще възлагат ръце и те ще оздравяват. Това е заповед. И това е знамение. Така. Вижте текста и ми кажете, има ли дума моли се или да се молим? Няма. Нищо не се казва за молитва за болните. Когато открих това, започнах да гледам живота на Исус, че Той никога не се е молил за болните. Нито един път не се е молил да възкреси, да бъде изцелен някой или по отношение на неговата болест. Само един път се помоли за Лазар, за неговото възкресение от гроба, но той го направи, за да знаят хората, че той е свързан с Бог. Lazarus vor den Toten auferwecken wollte. Und selbst das war nicht mit dem Ziel, dass Gott bitte etwas machen soll, sondern um den Leuten drumherum zu vermitteln, was er jetzt tun würde und dass er wisse, dass Gott ihn hörte.
Така че вие никъде няма да видите Исус да се моли за някой да бъде изцелен. Следователно, ако някой се моли за болните, това е погрешно. Но Бог по своята милост изцелява болните по този начин. Но това не означава, че сте покорни. Ако... Просто Бог показва голяма милост. Но ако искате да служите като Исус, като Негов представител, тогава вие няма да се молите за болните. Вие ще го правите по начин, който Исус го прави. Исус каза, какво искаш да ти направя? Господи, да получа зрението си. Получи зрението си. Молил ли съм се? Исус молише ли се? Не. Той просто каза, какво искаш? Това искаш? Окей, добре, получи го. Приеми го. Приеми го. Това е заповед. Приеми го е заповед. Хората идваха при него и искаха различни неща и той отговаряше по един и същи начин. И не се споменава за болести и немощи. Той казваше неща, бъди изчистен. Когато ставаше въпрос за проказа, получи зрението си, ако са били слепи. Но най-често той казваше, бъди изцелен. Не се споменаваше проблема, не се молеше, не питаше Бог за неговата воля, защото не е било необходимо, той вече знаеше Божията воля. Той говореше с Бога, който казва, аз съм Господ, който те изцелявам. И ако разговаряте с Бог, чието име е Господ, който те изцелявам, смятате ли, че трябва да го питате за волята му относно изцелението? Неговата воля е установена вече в името му. Неговото име не е аз съм Бог, който не може да изцели някой. Това не е неговото име. Неговото име е Бог, който изцелява. Просто трябва да повярваш в името му. Не трябва да говорите с Бог за изцелението, защото това е винаги неговата воля. И както виждаме, дори не трябва да се молите. Хората често питат, как да се моля за тази болест? Аз ги питам, какво искаш да знаеш? Ами човек казва, не искам да се моля грешно. Ами ако се молиш, това е грешно. Защото не присъства в Писанията, в Библията. Просто ли? В Новия Завет. Повечето хора не мислят по този начин. Ако вие сте болни и се нуждаете от изцеление, тогава аз приличам по-малко на вас, отколкото на Исус. Така че аз няма да застана до вас и да кажа, Господи, моля те, изцели го. Той каза, ще полагате ръце на болни и те ще оздравяват. Хората разбират полагането на ръце като някакъв вид посочване на Бог, че трябва този да бъде изцелен. Не е това, което ние правим. Това, което правим ние, е да позволим това, което е вътре в нас, духът на живот, да излезе от нас,
Може да го направим с ръкополагане, с думи, с поглед, защото ключът е, че вашата вяра и Божията сила следват това, което вие очаквате, че ще се случи. Ключът е да повярвате. Аз мога да стоя тук, вие да дойдете при мен да ми кажете вашите проблеми. И аз да кажа, добре, ти си вярващ, така че аз няма да възлагам ръце на тебе. Защото полагането на ръце е за невярващите, така че аз няма да го направя това. Това, което ще направя, е да реша да вярвам това, което Бог е казал за твоята болест. Ти ще си си сега в името Исус. Вярата е това, което се зачита. Така че точно сега ти си изцелен в името на Исус. И те ще бъдат изцелени. Защото вярата е това, което се зачита. Ако аз полагам ръце и не вярвам, просто си губя времето. Или мога да вярвам без да полагам ръце. Защото полагането ръце е за знак, знамение на невярващите, за това, че ние сме с Бог. В Матей 8 глава се говори как Исус изцели слугата на стотника. Стотника каза, дори не трябва да идваш до къщата ми. Просто само кажи дума. Слугата дори не беше в същата стая. Беше някъде другаде. Не знаем колко далече, но не беше там. Стотника каза, аз разбирам власт и знам, че ти я имаш. И аз разбирам, че ти ако кажеш това нещо да си отиде от моя слуга, то ще ти я послуша и ще си отиде. Исус каза, че ще отиде да го изцели. Но стотника не му позволи. Той каза, няма нужда да идваш в къщата ми. Исус искаше да отиде до къщата му, но стотника не му позволи. От друга страна Яир, неговата дъщеря също умираше, защото умираше. И той каза, ако ти дойдеш и положиш ръце върху дъщеря, тя ще живее. Така че имате евреин, който е заветен, със завет. И той казва, че трябва физически да дойдеш да докоснеш дъщеря. А римлянина, който не е заветен, под завет, каза, че не е необходимо да идваш в къщата ми. Просто изкажи дума. И ние знаем ситуацията. Какво каза Исус за стотника? Исус каза, не съм намерил такава вяра, дори в Израел, нито в заветните юдеи. Juden hätten gern, dass ich immer zu ihnen nach Hause gehe. You're a Gentile and you don't even need me to come to your house. Евреите искат да отида до техните къщи, а ти си езичник и дори не искаш да идвам до къщата ти. Защото имаш вяра. Er sagt, ein solches Vertrauen habe ich nicht mehr unter den Bündnisleuten Gottes gefunden. And what was Jesus
А всъщност, ако погледнем стотника, никъде не се споменава за вяра от негова страна. Стотника не се говори в словото, че стотника има някаква вяра. Това, което се казва обаче е, че стотника разбира какво е авторитет и власт. Иисус нарече това голяма вяра. Ако искате да ходите в голяма вяра, много е просто. Трябва да разберете властта. Исус я имаше в Матей 28, той каза: даде ми се всяка власт на небето и на земята. Поради това, вие идете в Мое име и вие проповядвайте Евангелието. Вие правете ученици и вие ги учете да знаят и да правят всичко, на което съм научил 12-те. Голяма вяра означава да разберете властта и да разберете, че Исус я притежава цялата. И ако Той има цялата, то значи вие нямате нищо, което е добре. Защото ако вие лично имахте вас, тогава, когато възлагате ръце на болни, ви трябваше да го правите от ваше име. Но понеже вие отивате в неговото име, тогава вие можете да използвате неговата цяла власт, което означава, че няма ограничения. Това означава, че ако кажете на демон да си отива в името на Исус, той трябва да си отиде. Това даже не се поставя под въпрос. Вярващите вярват и казват: да, ама не работи. Не трябва да станете вярващи, без да се съмнявате. Ами ако не се случи, не се безпокои, защото не се отнася за теб. Ако сте казали, че се съмнявате, демоните ви чуват и се записват. Демоните чуват и се записват: този човек не е сигурен. И след това може и да отпаднете. Така че, ако вие трябва да бъдете сигурни, добре, ако вие сте болен, аз не отивам пред Бог от ваше име и не представям те пред Бог. Имам добри новини за вас. Ако сте болен, аз не те представям. Аз идвам като представител на Бог. И това представяне на Бог чрез Исус Христос ми дава право да упражнявам Неговата власт и Неговото име, което ти гарантира освобождение. Аз не се интересувам какво имате и как се казва това нещо. Каквото и да е, трябва да се поклони пред името на Исус. Защото Той е име над всяко друго име. И не се интересувам какво имате, колко дълго сте го имали или как сте го получили. Аз знам как да ви отърва от това. В името на Исус и за властта, която има в това име. А това е цялата власт на небето и на земята. Ето това го обяснявам, но християните не разбират. Те умоляват Бог да направи нещо, което вече е направил. Словото казва, че чрез Неговите рани вие се изцелихте. Той вече го е направил.
Всеки един човек е обявен в тази зала вече за изцелен от Бог. Той вече се е съгласил с твоето изцеление и те е обявил за изцелен и за здрав. Така че юридически, легално, вие сте изцелени. Тогава питате, защо все още се чувствам болен? Защото дяволът не признава правата и това го прави крадец. Крадците и разбойниците не се интересуват от законовите неща. Законните неща. Те няма просто да напуснат, защото е правилно. Те чакат да се появи някой, който представя Исус и да ги изгони и да му кажат. Трябва да им кажеш. Трябва да напуснеш в името на Исус. Но повечето християни не осъзнават, че те всъщност представляват Исус. И ако представляваш Исус, ти трябва да ходиш в Неговата власт. Това е едно от нещата, които казаха за Исус. Какъв е този човек? Каква власт има той? Думите му са с власт, не като думите на фарисеите. И това се чудеше, и за това се чудеше народа. Каква е тази власт? Исус беше сигурен за всичко. И когато познаеш Бог, и ти ще започнеш да си сигурен във всичко. Аз не знам всичко, още сега ще ви кажа, но и не трябва да го знам. Аз просто знам няколко неща, които работят добре. И едното от тях е, че Исус има цялата власт. Другото нещо е, че Неговото име е над всяко друго име. Това е което ни трябва. Всичко друго ще разберем, като отидем на небето. Но междувременно ние представляваме Исус. Ние казваме това, което Той би казал, ако би бил тук. И второто нещо, което искам да споделя с вас е в Ефесяни 3 глава, стих 14. Това са стихове, които вярващите не вярват. В стих 14 в Ефесяни 3 глава се казва: Затова прекланям коленете си пред Отца на нашия Господ Исус Христос, от когото носи името си всеки род на небесата и на земята. Исус, като ни даде името, не ни каза, ето, вземи го и го използвай като една карта, все едно. Исус каза, ние сме едно. И илюстрацията за това е по подобие на брака. Сега ние имаме Неговото име, имаме свобода да използваме Неговото име. И ето какво се моли апостол Павел. Да ви даде според богатството на славата си, да се утвърдите здраво, чрез Неговия дух, във вътрешния човек, чрез вяра да се всели Христос във вашите сърца. Тъй, че закоренени и основани в любовта, да бъдете силни, да разбирате заедно с всички светии, що е широчината и дължината, височината и дълбочината,
и да познаете Христовата любов, която никое знание не може да обгърне. Това означава, че трябва да бъде чрез откровение и чрез опит. И какво е това, което Той иска да разбираме? Защо иска Той да познаете любовта на Бог? За да се изпълните с цялата Божия пълнота. А в стих 19 се казва: а на този, който според действащата в нас сила може да направи несравнено повече, отколкото искаме или мислим. А на този, който според действащата в нас сила. Разбирате ли какво казва този стих? Бог може да направи несравнено повече, отколкото искаме или мислим. Ако Бог може да направи много повече от това, за което го молите или мислите, тогава как бихте се молили вие, за да се случи това нещо? Вие не можете да се молите за това, за което мислите. Разбирате ли, ако трябва да молите Бог за нещо специфично и искате Той да отговори на тази молитва, вие можете да помните само за това, което мислите, тогава Той никога не би могъл да ви даде несравнимо повече, отколкото искате или мислите. Защото вие си мислите, че трябва да го знаете, преди да сте го поискали. Разбирате ли какво казвам? Вие трябва да можете да се доверите на Бог, за да може да го помолите, да го молите да направи несравнимо повече, отколкото искате. Това означава, че не може да се молите специфично за нещо. Защото когато се молите специфично, това е каквото вие си мислите. И ако това е всичко, което Той може да направи, то Той не би могъл да направи повече. Когато обаче познаете Божията любов, вие започвате да разчитате на Него да направи дори това, което трябва да се направи. И така вие започвате да получавате отговори на молитви, за които дори не сте се молили. Помислете върху това. Знаете ли как се нарича това? Това означава, че благословенията те превземат. Това означава, че вие просто не можете да избягате от тях. Те просто са върху вас. Те ви превземат. Това означава, че Бог започва да прави неща, за които дори не сте си помислили. И тогава вие се обръщате към Бог и казвате: вау, ти си чудесен! Помислете върху това. Давам ви пример. Преди години аз исках да имаме наша собствена сателитна телевизия. Дори това не е нещо, на което държах много. Бог направи така, че да сме на телевизията миналата година. И след това не знам как стана и ми се обадиха да стана част от борда на директорите.
Und dann mitten aus dem Nichts veranlasst Gott, TV-Senders, in dem ich regelmäßig ausstrahle, mich anzurufen und mich einzuladen, dass ich Teil bin von dem Vorstand. И така получих част от процентите на телевизията, като вече като собственик. И поради тази позиция, която сега заемам, аз мога да гласувам кой да се излъчва по телевизията. Das heißt, ich kann Leute einladen oder auch weghalten. So all the stuff about begging and crying for money and doing gimmicks. Така че мога да забраня неща, които става въпрос за молене на пари и разни други неща. Защо? Защото това не представлява Исус. Добре. Аз дори не бях си помислил за това, но Бог ми го предостави на разположение. И това е само една част. Все още чакам да видя какво ще се случи. И аз мисля и се моля за големи неща. Ако се моля за малки неща, бих получил малко. Например, ако се моля за $1, бих получил $2. Das einzige, was Gott tun muss, um meine Bitten zu übertreffen, einfach mir 2 Euro zu geben. Казвам ви, аз не се моля за пари. Никога не съм и никога няма. Моля се да изпълнявам Божията воля. И ако има необходимо, от пари Бог ги осигурява. Ние се молим по Божията воля. Ich benutze nur das Geldbeispiel, weil es eine messbare Größe ist. Удивителното е, че ако мисля за големи неща, то тогава Бог трябва да направи повече от това. Амен? Амен. И така аз се пробвам да видя колко мога да мисля, колко за големи неща мога да мисля. Also schaut ich mir ein paar Sachen an, zum Beispiel Smith Wigglesworth. Опитвам се да мисля в големи количества. Аз познавам част от семейството на Смит Уигълзворт. Той е ставал и е казвал. Той е казвал, за да докажем, че Бог е тук, който стане първи, ще се изцели от каквато и да е болест. И неговия зет с дъщеря му стояли на първия ред. Той казва, че всеки път, когато Уигълзворт правеше това, той е ставал нервен. Понеже аз нямах неговата вяра. Обаче той казва, това винаги работеше. Аз си помислих, не знам защо не израствам повече. Така че аз прочетох тази история, говорих с някой от семейството му, научих някои детайли и след това отидох в Перу. И там имаше около 15 000 души. И аз си казах, Бог не обича Уигълзворт повече от мен. Ако той го прави за него, би го направил и за мен. Искай да го разбера. Просто. Никога не го бях правил преди. Просто попитах, кой има в момента болка в тялото си. 400 ръце се вдигнаха. 400 човека. И тогава може да кажа, о, добре, благодаря ви, бъдете благословени. Но реших да го направя и казах. Така че, за да ви докажа, че Исус е тук и че вие нямате нужда от моите ръце, защото Той иска да ви докосне директно. Аз започнах да говоря. В името на Исус, болка, фалшива болка, духове на немощ, тормозещи духове, аз заповядвам в името на Исус.
да напуснете тези хора. Сега! И аз казах, сега! И след това попитах, кой се изцели? Изпотих се. Spürte, wie Schweiß mir rechts und links die Schläfen runterrann. Никой не се помръдна и аз започнах да се потя. След 15 секунди не стоя и не казвам нищо. След още 15 секунди се дигна една ръка. После втора и казах, аз виждам вашата ръка, Господ да те благослови. След това видях още една ръка. Аз казах, виждам и тази. А, и тази, и тази, и тази, и тази. И в продължение на 2 минути 400 души се изцелиха. Амин. Това беше когато го направих за първ път. Втория път беше много по-лесно. Втория път бях в Киев, в Украина. Мисля, че тогава бяха около 2500 души. И си казах, ще направим същото. Този път 800 души бяха болни. И се изцелиха. За да ви покажа, че Исус е тук. Направим същото. Казах заповед и те се изцелиха. И ръцете започнаха да се дигат. Забележете 400, 800. След това отидохме до Зимбабве. Там имаше конференция. Имаше 120 000 души. Конференцията продължаваше цяла седмица. Имах само 30 минути да проповядвам. Цяла седмица се проведеше конференцията. Аз се включих в средата на седмицата и все още никой не се беше молил за болните. Така че аз просто попитах хората. Имах около 30 минути да проповядам. И това беше с преводач. Тоест имах реално около 15 минути. Така че аз давах няколко свидетелства. И след това попитах, кой се нуждава от изцеление тук? И не питах за болка, а направо питах за хора, които ако са изцелени, ще го разберат моментално, че това се е случило. Приброиха 10 000 ръце, които се вдигнаха. Аз направих абсолютно същото. Заповед. Казах заповед и в името на Исус. Кратка молитва. Заповедническа. И сега попитах, кои се изцелиха? 10 000 ръце се вдигнаха. Нека да ви попитам това. Ако Исус може да изцели 400, може да изцели 800, а след това да изцели 10 000 и това да стане наведнъж, тук даже нямаме 10 000. Аз мисля, че има около 800. Значи ако може да изцели 800, даже тук няма и 800. Ако не се изцелят всички, значи може и да бъдат изцелени и теб. В Словото Божие каза, че Исус ги изцели всичките. Амин. Да, но вие може да кажете, да, но Исус не изцели всичките, не можа да изцели в Негове си роден град. Искам да ви кажа, че вие вярвате нещо, което не е вярно.
Там ни пише, че там ни е изцелил всички в своя роден град. Там пише, че той възложи ръце на малцина и ги изцели. Ние не знаем. Ние не знаем колко са били, но знаем, че са малцина. Просто това, което каза словото е, че всеки един беше изцелен, просто те не са били много. Но всички едни са били изцелени, които са били там. И това е 100% изцеление. Вижте, това е човешка традиция. Да, ама хората каза, да, но това беше Исус. А вие кои си мислите, че представлявате? Аз не идвам тук от името на Кари Блейк или от името на Джон Лейк. Аз идвам тук в името на Исус Христос. Той има цялата власт. Той е причината, аз да съм тук. И неговия ум е този, който аз се опитам да въплътя във вас, да вкарам във вас. Но вие, когато казвате, това беше с Исус, но в Деяния на апостолите 5:16 казваха, че те доведоха всички болни и те се изцеляваха от сянката на Петър. Ganzen Kranken zusammensammelte und auf die Straßen brachte, damit wenigstens der Schatten von Petrus sie überschatten und heilen möge. И след това в стих 16 казва, че Бог изцели всички чрез ръцете на апостолите. Така че се вижда, че не само Исус изцеляваше, но и апостолите. Разбирате ли, на нас са ни промити мозъците, че Исус е оставил някои хора болни. Но в нито едно място писанията не се казва това. Казва се, че имаше 10 покажени и Исус ги изцели, а само един се върна да благодари на Исус. А той попита, къде са останалите? Не изцелих ли 10? Десетимата? Къде са останалите? Не изцелих ли десетимата? Горе да. Не мислите ли? Той каза, че твоята вяра те направи цялостен, съвършен. That means whatever the leprosy had eaten off got put back. Das heißt, was auch immer die Lepra aufgefuttert hatte, wurde wiederhergestellt. Означава, че това, което показва от него човека, Бог го възстанови. И Бог ги изцели всички. Той винаги иска да направи същото нещо. Амин. Аз ви казах по-рано, дори не мислете толкова за вярата. Имам ли достатъчно вяра да... за това? Имам ли достатъчно вяра да получа изцеление? Не се притесняй по този въпрос. Аз имам вяра вместо теб. Аз вярвам в него. Моята вяра е в него. Аз знам колко той те обича. И знам какво той понесе, за да бъдеш ти изцелен, за да не носиш тези болести. Това е, което е важно. Това, което той плати вместо теб. Това няма нищо общо с това колко си добър, колко добър си бил. Дали си бил достатъчно добър, за да получиш изцеление. Това не е начинът, по който изцелението идва. В Лука 14 глава се казва, че той изцели всички, които имаха нужда от изцеление. Той не каза, че изцели тези, които имаха достатъчно вяра за изцеление. Не пише, че той изцели само тези, които заслужаваха изцеление. Вие трябва да знаете, вие се изцелявате не защото го заслужавате, а защото той заслужава това, за което той умря. Така че аз ще се моля и да знаете, че няма причина нито един от вас в тази зала да не бъде изцелен. Амин. Някои от вас ще го видят моментално.
На някои ще отнеме известно време, да речем 24 часа, за нещата, които се случват във вашето тяло, докато кажете дали това се е изпълнило или не. Някои от вас ще разберат, че са изцелени тогава, когато отидат да си вземат хапчетата и разберат, че те им действат по друг начин. Хората казват, трябва ли да вземам лекарство, след като вие сте се молили за мен? Не знам, вие сте си платили за тях, те са ваши. Амин. Аз не бих искал да хъбя пари на празно. Някои хора казват, ами ако си взема хапчето, това ще спре да изцелението. Вие трябва да разберете. Бог е по-голям от това малко хапче. Така че ние ще се помолим. Ние следваме Святия Дух, това е важно. Останалото ще го получим, ще го довършим останалата част от семинара. Амин. Нека да благодарим. Татко, благодарим ти. Твоето слово е истина. Ние ти благодарим. Ние ти се доверяваме, защото ти си верен. Ние ти благодарим, Татко, че Твоя син предаде гърба си да бъде бит, за да бъдем ние изцелени. И ние ти благодарим. И ти благодарим за Твоето слово, че чрез Неговите рани ние сме изцелени. Ние ти благодарим за това сега. И поради властта, която имаме в Неговото име, и чрез тези рани, които Исус понесе като Негови представители, аз изговарям сега, точно сега, бъди свободен, точно сега, бъди изцелен, точно сега, болест и немощ, вън, напусни в името на Исус, точно сега, в името на Исус. Страх, лъжлива болка, ментални проблеми, точно сега, навици, пристрастявания, всички тези неща, които се надигат против познаването на Бога, аз ви заповядвам сега в името на Исус Христос от Назарет. Ти не си платил за тези хора, не си платил за техните тела, така че ти напускаш и ти напускаш сега. Ти нямаш права, ти нямаш място и нямаш способност да останеш в това тяло. Така че напускаш и напускаш сега! Сега! В името на Исус Христос. Бъди свободен сега! Бъди изцелен сега! Точно сега! Сега правете това, което не сте могли да правите до сега. Ако сте имали болка, проверете се. Всичко това, което не сте могли да правите, направете. Ако не сте могли да дишате свободно, проверете дишането си. Проверете движенията си. Ако сте имали проблеми с очите, с зрението, проверете зрението. И нека Исус сега да работи във вас. Това е Неговия живот, това е Неговата сила. Вие не се нуждаете от моите ръце, вие се нуждаете от Него. И дори ако не сте новороден, Той ви докосва точно сега. Защото Той обича да се изявява. Той обича да побеждава врага дявола. Той обича да освобождава хората. Така че ако вие виждате във вашите тела, че това, което ви е пречило, го няма, бих искал да намерите някой от служителите тук с табелки,
да споделите вашето свидетелство с тях, защото е необходимо вие да свидетелствате за добрите неща, които Бог е направил за вас. Това е едно от нещата, на които ние винаги наблягаме. И доброто нещо е, че това, което ще кажете, Исус ме изцели. Никой не ме докосна. Така че отдаваме цялата слава на Исус, не на някой друг. Амин. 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 Край на шеста част.